поръчвах си разни неща и те ми се случваха. И на други хора им се случваха такива подобни. Нали, споделяме си един с друг, комуникираме си в интернет пространството, така че това не е нищо необичайно, нищо кой знае какво. Просто си проявяваме талантите. Разгръщаме си вече потенциалите лека по лека на хора творци, на хора малки божества и така нататък. Всичките тези неща, които си ги говорихме преди тази дата на прехода, вече все повече усещаме, че нещата се реализират на практика. И затова лично съм много щастлива, предполагам и вие, и всички от вас, които сте усетили как се случват нещата, усетили сте новите енергии. Така че това е. Новата година идва с новите задачки, с новите неща, които ни предстои да правим. Така че няма място, нали, за спиране, за униние. Ако ми позволите, мога да ви прочета едно-две стихотворения, тъй като те ни идват така малко на тема прехода и да направим един преход към срещата с Георги и с Силвина. Позволявате ли ми? Да. Добре. Благодаря. Тях съм ги питала преди това. Така, едно стихотворение, което се нарича «Зовът на вечността». Кармичните партньори аз загърбвам. Шарена компания си бях избрала. Сега обаче време е да тръгвам и не тъжа за днешната раздяла. Раздавах аз каквото можех, знаех и учех се от тях в моето детство, а те дори понякога не хаеха за той, което им оставях в наследство. Избрала съм ви, знам, партньори мои, и договори сключили сме ние. Преди да отлетим към вечните покои, един нов свят тук да сътвориме. За този свят играта е различна и правилата нови са в нея. Аз знам, че тук дошли сме да обичаме, да пишем, да творим, дори да пеем. Пробудих се, намерих се, разтворих си сърцето. Започнах аз да търся, да откривам душите сродни, слезли от небето, с които само с поглед се разбираме. С тях започваме днес танц чудесен, в който всеки срещнат да умеем и претворили земният живот в песен, да си заминем, за да се слеем с безкрай. И още едно само за смисъла. Смисълът на всичко е любов. Тя отваря ни за живот чуден, нов. И като амфибия от дълбините, вадим своите съкровища неземни, скрити. Преплували сме много океани. Летели сме през минали пространства. Сега сме тук, отново пак събрани, заедно, решени егото си да надраснем и освободени от страха, от злобата и от егоизма, да посеем нови звездни семена на радост, обич и колективизъм. Тъй обединени в любовта, с вярата, че всичко е възможно, да се прегърнем като ангели с две крила, да го направим. Всички ние можем. И сега последното на изпроводях, едно на Георги Изворски, защото много ме вдъхнови и нещо, което Силвина беше пуснала след коледните празници. Едно стихове някакви на Георги бяха, които аз за първи път ги чувах и ги прочетах. И така, като ги четях изведнъж, отвътре така ми избликна едно, викам, как? Аз трябва някаква благодарност на този човек, нали, така да му кажа. И ми излезе едно такова нещо.
Обичам те, поете. Сърце, душа за нас разтворил. Край теб е много лесно да докоснем и небето с онази истинската вяра, за която ти си ни говорил. И сега давам думата за колеги. Новото небе и новата земя. И да се поздравим, приятели, с това. Най-важното е, че пак сме заедно и се срещаме и никога не сме се разделили. На 22-и сутринта се обажда един приятел и разгели минахме прехода. Ей, ама така леко беше и усетно. Викам, усинко, само прерасахме лентата. Ами всичко е напред, ние трябва да го правим. Ама как така? Ими разбира се. Лентата, като се преразва, после знаеш ли колко още много работа има. То не е на завършен обект, а на започване. Още първата копка не е направена, а само чистим мястото, за да изграждаме. И много и преди нас са чистили мястото на новото небе и новата земя. Ще дам, разбира се, микрофона на Силвина да каже няколко думи, защото да уважиме женския принцип, който си е водещ и който, разбира се, ще говоря за него след малко и аз, пък и тя, за какво става въпрос, независимо дали сме в различни тела. Душите ни са едни и същи, духът ни е един и същ и всичко е едно и също. И заради това трябва чисто и просто спрятеляването да стигне до сила. Заповядай си. Георги, благодаря. Благодаря на Диана за това, което, за това, което каза. Приятели, честита нова година, много години, честита нова епоха. Да бъде светла, благодатна и наистина заедно да сътворяваме новото, което вече с така уверени стъпки, в което вървим. Ще ви дам една тайна. Напоследък наистина във Фейсбук публикувахме 2 или 3 стихотворения на Георги, които той е писал преди повече от 15 години, може би. Когато той казва, аз съм бивш поет, бивш писател, много бивши неща. Но аз също невероятно се вдъхнових от това. Някак си до този момент не бях обърнала внимание на тази изключителна поезия. И може би по край семинара Плодовете на духа, който направихме декември, мисля или ноември, беше тук в Идея Вита, където наистина се отключиха много неща, включително и Диана от тогава прописа поезия. Но някак си творческото начало човека просто все повече трябва на нас да срещи, да подкрепяме и да даваме път на това, което е във всеки един от нас и от вас. Така че Георги и неговата поезия, мислим да издадем книжка. Ще видим кога ще стигнем до там, може би до пролетта да успеем да се справим с това. С тая огнена поезия. Просто само докато го четеш и сърцето ти се отваря. За прехода, ако искате след лекцията, която ще направим, или споделянето, което ще имаме, всеки, който иска, може да сподели, защото съм сигурна, че всеки има какво да каже. За нас лично, Георги каза лентата, както когато се открива нов обект, всичко стихва, докато се прерязва лентата и след това започва шумотелицата и веселбата. По същия начин имаш едно стихване на цялото време и пространство през тия 3 дни. Един невероятен мир, покой, дори имаше измервания на такива астрономически, слънцето, земята, всичко беше в едно очакване, всичко беше спряло. Месец преди това нямаше слънчеви изригвания. Всичко беше се настроило в една тишина и мир, за да преживеем този момент. Също другото, което специално при мен този дар, този плод на духа, който се отключи, е лечителството.
последно време започна да лекувам с приятели. Това се отключи след посещението ми на Босненските пирамиди, което също е много голяма тема. Така че всеки е дошъл с един или с много таланти и дай Боже през тези години да се отключват тези дарове в нас. Днес си мислихме да говорим за здравето и абсолютната чистота. Така в последно време тази тема се появи. Георги, ако искаш да... Или аз да продължа. Ти продължава. Ще кажем нещо за първ път, който ще е казвам. Ще направим един подарък на аудиторията. Чистотата трябва да се постави като основа на физическия живот, казва учителя Дънов. И ако това стане, ние имаме абсолютното здраве. И започне ли елементът на нечистотата да навлиза в живота, тогава смъртта прави крачка напред. Не случайно с всички тия прочистания, постепенно влизаме пролетта, някак си сякаш изпревари. Дойде малко по-рано, въпреки снега навън, едно такова пролетно настроение. Всъщност искам да кажа, че толкова много се радвам на всички сърца, които срещнахме днес тук. И това, че сме заедно, е просто несравнимо. Тя сутрин се събудих леко омарушена, казах си, ще имам ли сили да говоря и така. Но това, което всичките тези срещи и прегръдки, толкова много ме заредиха. Наистина, това е най-хубавото нещо, е наистина приятелството и общуването по сърце, както казва Георги. Така, другото за чистотата, много хора страдат от безлюбие, чувстват се необичани, неразбрани и от това стават се по-агресивни понякога. Но ако чистотата влезне в нас, ние ставаме като един чист извор. И всеки иска да пие от чистия извор, но малко хора се посегнат да пият вода от блатото. Така че нашата реалност зависи от чистотата. И сега да кажа, значи тя има няколко аспекта. Това, което излиза от нас и това, което влиза в нас. Физическа и духовна чистота. Това, което влиза в нас, храна, вода и въздух. Това, което излиза от нас, което може да е по-важното, мисли, чувства, думи и дела. Така, ами Георги, искаш ли да продължиш? Да. Така. Сега мислех, понеже пак казвам, че всички сме тука и всички сме от сой, така да се каже. Тоест, и сме дошли, за да разчупим калапанената, да разчупим рамката и да започнем да гледаме от друг ъгъл на зрение, с който приземния ни живот горе-долу се е позацапало стъклото и не виждаме ясно. Но трябва да видим ясно и да се разберат някои неща и да се разтълкуват по истинския им начин. И то по абсолютно истинския начин. Разбира се, точно от тази гледна точка човек най-напред трябва да бъде чист пред Бога, с великата светла сила, която ни е сътворила, която ни е дала всичко. И след това, разбира се, трябва да бъде. Щом е чист пред Него, той ще бъде чист пред обществото, пред света и пред самия себе си. И към това да се стреми. Защо говоря така? Защото принципите на справедливостта и на милостта и на милосърдието слизат отгоре и няма как да се прескочат. Всеки, който не се съобразява с тях, ще го усети на собствения си гръб и в собствената си душа, ще го усети и психически, и физически. Това съм абсолютно убеден. Ще ви кажа, че онова, което са ни наливали хиляди години, за да може да ни вкарат в правия път, така да се каже, това е било по една съвсем
друга система. Она, за оная система това обучение е било правилно. И на мене са ми казвали, и баба ми, и майка ми бяха религиозни много, и ми казаха, Юде предател, там не е. Лично на мене са ми викали, когато са смятали, че върша някакво предателство спрямо някого или група хора, както когато спрях да защитавам, аз съм го казал и пак ще го кажа, спрях да защитавам вече горите и мястото, където се правеше лифта, защото директно ми казаха, че лифта е нещо прекрасно, което много хора се убедиха, пак ми казаха, че съм предател и че съм юда и ще отстъпвам от висши каузи и принципи. Да. Нас кой да слушам? Силата, която е отгоре, или да слушам 20, 30 или 50 екозащитника, които мислеха, че по този начин ще запазят и планината, и езерата. По-добре са да слушаш Бога и Той каквото иска, ще направи. И атомните електроцентрали ще ги държи до тогава, докато му е угодно. Ако иска, ще пусне шистовия газ, ако иска, няма да го пусне. Но е хубаво човек да работи за една висша идея, висша кауза. Доста години по-късно разбрах, че Юда е един от най-предните, най-верните и мога да кажа, след Мария Магдалина, най-свестният, най-смелият и най-прекрасният апостол, който е изнесъл половината от тежеста или почти половината от тежеста на задачата. Какво му казва Христос? Юда, ти си най-доверения, най-смелия, най-предания и най-свестния апостол и само ти можеш да свършиш половината от задачата. Защото си определен от Отца за това. Да ме предадеш. Господи, как ще ме дам? Чисто и просто. Ти си определен да ме предадеш и трябва да си изпълниш задачата. Другата задача е аз да се жертвам на кръст. Не другите апостоли. Ами, самият Петър, който му е най-близък, се отрича три пъти от него, докато пропее петела. Нали? Тогава Юда изпълнява всичко точ в точ. Преди да го изпрати на тайната вечеря му казва: приятелю, братко, върви и свърши работата. Защото той го побутва, тъй като Юда още все пак се колебае и не е навел достатъчно смелост. Върви, ето е нощта. Ще те чакам в рая. Ние ще бъдем там. На предателите обикновено ще ви кажа, че ще се подкрепя с факти. На предателите имената или не се пишат по паметниците, или си изтриват, както е изтрит и изчукан името на предателя на Априлското въстание от паметника на Оборище. Нали така? И чието име не ще спомена, от стах моята песен да не оскверня. Иван Вазов в неговата ода за лек. Ще ви кажа, че ако внимателно четем Евангелието, Откровението на Йоан, ще видите, че на Йоан Богослов показват космическия Ерусалим, който слиза от небето, като невеста, приготвена за жених. Толкова красив град. Колко 12 000 стадии, един ангел го мери с златна тръст, по-добре от мене знаете Евангелието. Обаче, какво прави впечатление? Има 12 врати, по 3 от към всичките страни, бил е правоъгълен. И има 12 камъка, основоположни, и на всеки един камък е изписано името на 12-те апостоли. Там името на Юда. Ако не беше достоен апостол и истински предател, нима там щеше да бъде името. Толкова. Сега ще говоря за Авел и Каин.
Аха. И ще го тълкувам по един абсолютно верен, истински и точен начин. Всичко в Библията е символи. И заради това говорят така пред тая аудитория, всички сме аватари, всички сме синове и дъщери Божи. Когато казвам синове, аз имам преди и дявол, пол. И следователно, трябва най-напред да си изменим мисленето на 180 градуса. И всичко да преминава не само през ума, да преминава и през сърцето. Или най-напред, даже както съм го казал, да преминава през сърцето и после през ума. И да спазваме чистотата чрез двата принципа справедливост, да видим дали е справедливо или не е. Не само да търсим изгода за нас. И милосърдие. Тоест, всеопрощение се казва Божие. Великата милост. Така. Всички охулват Каин, но Каин е прекрасен. Каин е чистия. Каин е свестния пред Бога. Не Авел. Веднага почва, за да се разбере. И разбира се, ще бъде точен. И ще каже истина. И понеже самите имена са им дадени и са точни, Авел е мъжкия принцип от Ава и божествената частица Ел или Ил или Ал. А Каин е трансформация на душата Ка, всички знаете, изтечели достатъчно, и женската страна, женския принцип Им, Ка, Ил. Така. С няколко думи само ще кажа и няма да предавам целият текст и притчата от Битие в Стария Завет. Ще кажа защо Каин е прав, а Авел не. Не би ли прави впечатление, че кой е вегетарианеца? А? Каин. Каин какво отглежда? Плодове и зеленчуци. Семена. Давет. Овощия и долу. Какво отглежда Авел? Живот. Какво прави с животните? Убива ги. Ага. Авел е агресивния мъжки принцип. Насилствения, който тогава е взимал превес и от тогава, от ония древни времена, до днес, 2012-13 година, е върхът. Абсолютно насилието трябва да напусне тая планета. Абсолютно агресията, насилието, омразата, ненависта напускат. Затова трябва да се ликвидира Авел. Абсолютна ликвидация. Смърт, убийство. Кой трябва да го потисне? Само казвам, оная военизирана негова страна, онова, което е мъжкия принцип, който по принцип е принцип на силата до сега, а сега вече става женския принцип на силата, да се елиминира агресията и насилствеността. Тоест, да се изравнат мъжки и женския принцип. Тоест, да се хармонизират, да се уравновесят и оттам заедно да работят за Бога. И ето как простичко са го написали в Библията. Женския принцип става по-силен и ликвидира мъжкия, но това е принципа на агресията. Значи, ако цитирам Библията, ще кажа следното. Каин убива Авеля. Авел поднася... Защо? Авел поднася своите дарове, т.е. от най-добрите агнета, които дава от животните и тластината им, а Каин занася също от своите дарове. Плодове и зеленчуци и слагат ги пред храма, пред жертвени. Бог погледна благосклонно на дарът на Авеля и не погледна благосклонно на дара на Каин. Каин много се огорчи. И Господ му кажа, каза, синко, защо се ти огорчи? Каин казва, ами Господи, еми огорчих се, ти хареса повече на брат ми плодовете, които ти дава, а не моите.
И той каза: синко, не се огорчавай, защото обидата, сърденето и огорчението пускат греха. И ще направиш грех. Това, разбира се, е изпитание. И поради тая причина Каин убива Авел. Значи, символът е: от хиляди години до сега дойде време, както казват индианците, да заровим томахавката. Значи, томахавката се заравя в пръста, не някъде другаде. Да не се вижда, да не се чува и да изгние. Бойната секира, казват индианците. Значи, бойната секира се заравя и се пуши лулата на мира.